Къде се къпиш у коритото? Къде се къпиш вътре в аргона? Мъжът ти къде е? Какво прави той? Цигари пали. Къде изпира рейс? Трябва да запиши според. Най, мадър. Къде изпира рейса? Ние запиши от чекававка си. Откъде спира рейс? Аз съм калавка си. Аз съм калавка. Ма фенери му тласо мануш. Къде спира рейс? На автобус. Автобуса къде спира? На гарата. А на гарата къде спира? На гарата спира. На гарата. Да те не дигам Бартолет. Стига си, мамене. Стига, мене. Стига. Днеска ти кераме ги снимка. Тя ме биромни честно пред Бога. Честно? Борис ти чей си го да. Хасман, че кереса. Бакар Сашки, ако ги ляпа от елки стерила. Честно пред Бога си напри молитва. Не ми стана поставям де чува на мъка. Бича да ма кипка. Но дайте ме на бутуца макар. Ма ги ляпе хава. Мачка ме канал. Ако е така си дръжи пей. Не, течат. Течат ти ушот. Течат. Мудрат хабе. Драгдат ху. Ашун Сашки драгдат ху. Драгдат хабе. Как да ти кажам, колко влюбен съм в теб. Чуй, ще направя морето за теб. Макидя на челка тартата ли. Машкаре джасо. А ти подаваш ли майка? Как се казва? Слабка. А откъде е тя? От тук. А на кой дъщеря? Тя циганка ли? Циганка е. А на колко години? 40. А ти на колко си? Лели косата и колко е хубава, мала Сашке. Ева да я видиш, ма. Хубаво мериш и ти косата. Вика наш. Имаш ли въжки? Нямаш ли въжки? А цигари, пуши си цигари. Какво правиш? Аз ще купам красти. Пушеки ги тук. Сокери тук. Пушеки ги тук. Ето си нам. Това са грешен завой. Не така пред старата жена, бе. Кабо бат така керуте поеми го, димиджани си диво годова. Вътре ме ише на посталятата. Как ти подам анджена как ти? Това ти е племенник, вярно ли? Племенника. На кой син? На Борис Дали. На Фетка. На Стевка колко години? На 25. Си на 50, беше мирно. Само ги схавате се очипано ко живота, честно пред Бог. Какво искаш да ти се случи в твоето семейство? Само ги се бутарда. Друго? Друго? Искаш ли да си имаш къща? И здраве. А искаш ли да си имаш собствена къща? Кой чуда човечето да Тя е баш пекламе биро. Опишем халат. Честно пред Бога е. Един гяд ало пеклама. Удари ме мачатата. Како Борис? Ти не го си пречеш с корешка. Не го си пречеш с корешка. Тя по-голема ли от теб? Ти си по-голема. Тя че си по-барилата. На колко години е корешка? Ти на колко години си? Колко?
На колко години си? Па сега пери телефонуля, мали сам на коли. Пейте прокът му качка. Кажи прокът. Чапка, че да Мила, шалва. майка му. Мила, Славки, успокой се. Кажи прокът му качка. Не мога да. Кажи Бартолет. Не. Моджано те пенал. Бартолет. Пен, за тебе вдигам Бартолета. За тебе вдигам Бартолета. На тебе върти върти. Трепа, прахо, ма виж учате. Прахо, смокачка. Опел тигра. Опел тигра. И що ти казва? Колава си суси. Опел тигра. Опра ти. Джукел. Шишете чучина, шише. Кобел. Ноктore зачка. Мисири. Маро. Ано. Маскарян де анде. Санде. Че те почава. Как се казва той? Трайте. А той? Трайте. Майпин. Как се казва? Иван. Той? Момо пъца. Кова е парите? Това баря ти го. А то как се казва? Славки, мила, погледни тук, то как се казва? Направо гунди. А то как се казва? Иванов. Аз как се казвам? А той как се казва? Бедо. А той? Крати. Аз? Тети. Стефи, малко хавам. Стефи. Те ти ям чутети. А ти така ми викат. Пента, Лено, са пушка. Пента, ти те пета. Колко е те плюс? Пета.